Здравейте! Това е затворникът в затворническия вариант на професор Вучков. Здравейте, господин Вучков. Може ли да ни покажете само номера на истинския господин Вучков? Номер с езика на истинския господин... Как? Как? Yes! Давай. И сега ще ви покажем как се правят татуировки в затвора. Това е много важно. Да знаете как се правят татуировки в затвора. Да отиваме. Ела. Ела да види сега как дупи Петко сълзата. Как дупчи. Как прави татуировки. Ела. Петко, още ли го дупчиш, бе? Мале, ти го направи бомбок, този човек. Ето как се огънал. Това дет му го правиш, бе? Костенурка. Костенурка ли му дупчиш, бе? Всичките ли са толкова тъпи, бе? Много хубаво става, много хубаво. Всичките сме много тъпи, майна. Това Донатело... Донатело ли му рисуваш сега?